Много студено. Ужас. Здравейте. За доставката на сандвича. Много благодаря. Дължите ми 1 ват на квадратен метър по Келвин. Това, което чухте, не беше нова валута, а всъщност е коефициента на топлопреминаване на входни врати унисон. 1 ват на квадратен метър по Келвин може да не ви се струва като много голяма стойност, но интересното е, че колкото по-ниска е стойността, толкова по-малко топлина ще преминава през вашата врата. Преди да направя това видео, се опитах да разбера какви са коефициентите за топлопреминаване на други входни врати, които се предлагат на пазара, но останах доста изненадан, тъй като не намерих почти никаква информация, а повечето врати, при които успях да открия някаква информация, бяха врати за къщи с прекъснат термомост на крилото или касата и дори при тях коефициентът беше равен или малко по-нисък от 1 ват на квадратен метър по Келвин. А сега нека да обобщим цялата информация. Ако търсите входна врата за апартамент, която да има коефициент на топлопреминаване като входна врата за къща, която да има страхотен индекс на шумоизолация и отличен клас на взломоустойчивост, изберете врати унисон. И не забравяйте да се абонирате за каналите ни в YouTube и в TikTok и да ни последвате във Facebook и в Instagram.